Рекорден брой състезатели се очакват на второто издание по скокове на батут за Купа Независимост в Кюстендил. В надпреварата ще участват почти всички клубове в България, както и водещите три клуба на Гърция. Турнирът се провежда под егидата на Министерството на младежта и спорта, Българската федерация по скокове на батут и община Кюстендил. Тази година турнира ще се проведе с многобройното участие на над 12 клуба от страната, като на държавно първенство, и присъствие на три клуба от Гърция. Един клуб от Атина, който се казва Астерас Певкис, от Солун ще ни бъдат гости спортния клуб по батут Термайку и от град Кавала, Палмос Кавала. В общи линии участниците са като състезатели над 120 и придружаващите ги лица наброяват може би над 250-300 човека общо ще бъдат гостите. Кюстендилският клуб Евротрамп ще бъде представен от 10 състезатели в турнира. Големи надежди за призови места се възлагат на националите Емануил Валентинов и Светлин Георгиев, които имат реални шансове да попаднат в отборът на България за предстоящото световно първенство. Домакин на шампионата през месец ноември е столичната зала Арена Армеец. Те се състезават във възрастовата група, съответно 13-14 годишни Емануил и Светлин Георгиев на възрастова група 11-12 годишни момчета. Естествено имаме дисциплина синхрон, двама състезатели едновременно скачат на батут. Още една дисциплина развива нашия клуб, двоен мини батут. Надявам се да се получи атрактивно състезание и трите дисциплини са залегнали в програмата на нашия спорт, в програмата на второто издание на Купа Независимост град Кюстендил от 2017 година, така че надявам се да се получи зрелищно състезание и да пожелаваме късмет на нашите състезатели. Турнира за Купа Независимост ще се проведе този уикенд на 23 и 24 септември в залата на спортен комплекс Осоголо. Състезанието стартира в събота от 10 часа, а официалното откриване е 2 часа по-късно в 12. В неделя са финалите в трите дисциплини – единичен батут, синхрони и двоен мини батут.